Намираме се в Кюстендил, където преди 5 години направихме първия ни зелен покрив, комбиниран с соларни панели. Елате да видите. Това е за България нещо много иновативно, но всъщност и много функционално, защото озелени ли се покрива под соларните панели, той автоматично им повишава производителността. Защо? Защото топлината, която по принцип би се излъчила върху тях, много намаля КПД-то им. А зеления покрив държи един хладен, влажен климат под солара, за да може в летните периоди да завиши производството им на енергия с до 20%, като средногодишно се равнява горе-долу на 4 до 6% повече производителност. Тук от 5 години не сме се качвали и не е поддържан. И както виждате, въпреки това, седумите са оцелели, което отново доказва, че това са растенията, които са най-подходящи за озеленяване на покриви в тези сурови, сухи условия, горещи условия и дори без поддръжка те оцеляват. Но сега започваме регулярно да извършваме дейностите по поддръжка, за да може покрива всъщност да отключи целия си потенциал. Това е първото клипче. Ще видим след една година как ще изглежда същия покрив.